Здравейте, приятели! Аз съм Лучия. Здравейте, аз съм Иван. Днес ще приготвим едни много вкусни здравословни палачинки с овесени ядки и протеин. За да направим тези здравословни палачинки ще са ни необходими следните продукти. 2 банана. Овесените ядки ще сложим към 150-200 грама. Сушени сливи. Фъстъчно масло, което ще сложим около 50 грама от него. Яйца, от които ще използваме 4. И Pure Whey, суроватъчен протеин на фирмата Pure Nutrition. Започваме с приготвянето. Лучи ще нареже бананите. Аз ще поставя останалите неща вътре в блендера. Започваме първо с овесените ядки. Следващото нещо, което ще сложим вътре, са 2 дози от суроватъчния протеин. Останаха сушените сливи, от които ще сложим само няколко. Половината пакетче, което е около 100 грама. Първо ще миксираме тази смес, за да може да стане като брашно, след което ще прибавим банана, яйцата и фъстъчното масло. Нашето здравословно брашно вече е готово, финно смляно и към него можем да добавим останалите продукти. Ето ще ви покажа как изглежда. И сега слагаме банана вътре. Аз съм готова, Ванка може да добавиш яйцата. Ще пасираме отново, докато стане хомогенна смес. След това ще прибавим отново останалите продукти към блендера. Нашата палачинки е вече готова и сега се пренасяме в кухнята на Health Store, където ще ги изпечем. Ето ни в кухнята на Health Store. Днес ще използваме един интересен продукт върху тефлоновото покритие на тигана. Това е спрей за готвене, който е създаден цяло и само от трапица. Изключително добър и полезен източник на витамин Е. Също така вътре няма никакъв холестерол и никакви вредни мазнини. Да започваме тогава. Нашите палачинки вече са в тигана и започваме да ги печем. Виждате, нашите палачинки вече са почти готови. Лучи ги намазват горе с отново с тъчено масло. Ще ги поръси също така с канела и кокосови стърботини. Нашите здравословни палачинки са вече готови. Нека повторим набързо как сме ги направили. Необходими са ни протеин, овесени ядки и яйца, банан, сушени сливи, каквото ние... Фъстъчно масло. Използвали сме малко канела и кокосови стърботини, за да ги поръсим отгоре. Приготвяме сместа, изпичаме я в тигана, като използваме, както вече разбрахте, растителна мазнина.
И след това украсяваме по нашия избор. Можете да сложите, разбира се, плодове или каквото друго обичате. От цялата смес, която направихме, станаха 12 палачинки, които аз и Лучо сме решили да ги споделим с нашите колеги тук в офиса, в фирма Health Store. Ами, това е от нас и до нови срещи, приятели!